Кажете нещо, да. Що офите там? Много. А ние колко време? Днес сме се събрали тук да почетем Козарника. Малко по-нагоре се намира, на около 100-200 метра. Как събра? На около 100-200 метра, както подчерта моята колежка. Друго не знам какво да кажа сега. Аз дори не знам какво да кажа. Да,